Да видим какво ти се пада. Какво ти се пада, братле? Системата срещу мен, сблъска с властта, институциите и несправедливостта. Имаш какво да кажеш по тази тема, брат? Окей си за тази. Избираш ли тази тема, брат? Все пак верно имаш. Може да пребеш, внимавай. Окей. Хомес, моли да повториш темата на публиката, а Каша, бъди готова? Темата е системата срещу мен, сблъсъка с властта, институциите и несправедливостта. 60 секунди тече след 3, 2... Йо. А типа ли е най-големия кретен? Цел живот, системата е срещу мен. Брат, много ще ги ръба. Системата е срещу мен, затова съм с условна присъда. Не съм в сериала Наркос, не съм те предал аз безарко. Сам си виновен, как може да продаваш трева на козен? Материалът ти е венозен, ще загубиш на покер. Брат, това е темата, мисля, че беше нещо за системата. Мисля, че беше нещо сиво. Системата в България е равна на несправедливост, равна на корупция. Системата в България е корумпирана, говоря за всяка институция. Тука, брат, полицайите те фащат за трева, но не фащат проститутки, които са в проституция. Системата... Окей. Преди да продължим, много ви моля, напитките, особено които нямат капачки, далече от мониторните колони от сцената. Благодаря ви. А ти, че мога да снеш от сцената, единственото, което забравих да ви кажа, че в този целия рунд единственото гласуване идва от нашето компетентно жури. Нека втори на сцената да заповяда Зарко. Чакаме Зарко на сцената. Зарко, заповядай на сцената, братле. Отново ти повтарям каква е схемата. Ако не те изкеви първата, имаш втора. Ако не те изкеви втора, имаш трета. Ама третата, ако е гадна си... Не кебите в играта. Ще рапираш и на това нещо? Ще им кажа каква е темата на всички, моля да я прочита още веднъж, да я чуят хората. Темата на Зарко, която той се съгласи да пее легендите в играта. Уважение към старите кучета и как те са повлияли на новото поколение. Акаша, you ready? 60 секунди започват след 3, 2... Тук сме в това нощно заведение, те са повлияли на нашето поколение. Ако не им показваме уважение, как ще има тук някакво забавление? И какво ще кажем на нашите внучета, ако не беха тук тия стари кучета? Защото те са ни учили и заради тях тук сме ги били. И сега тези шоута в подлеза, ако не беха секната и хомлеса. И нямаше да има сила, ако не беха Прима и Атила. И нямаше да правим тук на тази сцена каша, ако диджея не беше Акаша. Какво да кажа, всеки знае тук, че ще го уважа. И да си мерим силите, всички ще ги качиме на вилите. И да свиваме сърмите, уважаваме винаги по-добрите. Какво да кажем за старите, ако не беха тех, нямаше да има младите. Real shit. Ха-ха-ха. Следващото МС на сцената. Нека да заповяда Дидо. Дидо, който ще избере. Дидо, заповядай на сцената, братле. Обявявам ти на тебе още веднъж каква е схемата. Разбра, ако първата не е твоята. Има ли тема кулинария? Има за всеки работи. Ако не те кеф, избираме друга. Като ти гледам физиономията... Това не е твоята тема. Падна му се екоактивизъм. Фак за екоактивизъм. Падна му се вегански бургер. Я, Тилка, я предложи твоята тема.
Моята тема, искаш ли, братле, да ти предложа? Много е гадна. Искаш, но му предложи. Моята тема е къде е Пепи Еврото. Чакай. Пада му се нещо, където момчето хареса. Окей ли си я пеше това нещо? Темата, на която ще пее Дидо, е любов и предателство. Лични отношения и уроците от тях. Мамен, Акаша, бита зареден. Времето на Дидо започва след 3, 2... Евала сега ще пея за любов и предателство. Обаче това ще бъде нещо гадно, бро. Защото любовта усещаш и я тука вътре. Но когато я няма нищо вътре. Тук не мога да правя такива неща, брат. Обаче мога да изпея нещо, което имам. И това ще ви докосне. Ей! Любовта и разбирателство. Това е много хубаво в живота показателство. Обаче по-гадното е да има предателство. Защото това е нещо педалско, бро. Момче или момиче, важното е тук всички се обичат. Защото като ти изневеряват, означава, че тия хора не ти трябват. Че се само забравят, без любовта остават. Ние благодарим ти. Нека се до следващия участник. Нека да на сцената да заповяда Екстази. Хардкора, като не трябва само да храниш, нали? Пеше екстазито. Слушай, Джонче, защото не има тук. Свързано с Йователно. Добре дошъл, бе. Замери си тук на някаква дядовска пеше 4,20 идва да забори. Брадъра, заповядай. Приемаш ли тази тема? А темата ти е? Темата, която Екстази избра, е фейк нюз и медийни манипулации. Как информацията контролира света? Пешо, има 60 секунди. Диджей Акаша. Времето започва след 3, 2... Постава микстеп. Бегай луд. Темата ми беше за фейк нюз. Всеки срещу мене отпада. Курс за Джо Байдън. Дълго духат всичките. Доналд Тръмп каза фейк нюз с CNN. Те са гадната медия. Брат, брутална трагедия. Тук става някаква гадна комедия. Фейк нюз, как те ни манипулират. Не знам, братле, ще ги ритам. Добре, братле, каза фейк нюз. Пак ти гадната тема. Сега ще взема жена ти да зачена, ама майка му да еба. Бата, ти е избра, твой си е проблема. Мамен. На сцената да заповяда Стиви. Поне разбрахме нещо за CNN от тази работа. И аз съм го чувал това. Чувал съм. И аз съм чувал от непотвърдени източници. Този вече е потвърден, бро. Маме, което хванеш? Златната ръка? Темата ти е... Добре. Темата на Стиви е рап без граници, влиянието на международните сцени върху българския хип-хоп. Международната сцена върху българския хип-хоп. Да? И обратното. Диджей Акаша реди. Стиви 60 секунди започват след 3, 2... На отпадналите МС-та по пътен вятър. Сега ще говориме за всеки един рапър, който влияе на тая култура. Пожелавам на всеки МС да има силна диктатура. Изтивката нема вищави, ще ви влияе тука като Пъв Дади.
На батали ще ви оправи, много яко тук всички ще ви напердаши. Ще им влияя като пиги, само отворете тук тия вериги. МС-тата не ме вкарвайте в интриги, защото снимката способен всички да ги изнасили. Малко бех от старото поколение, щях да влияя на всеко батъл погребение. Защото знаете, че на фри цар съм, зъл съм и могъщ съм, и тук цар съм. Влизам им като Криско, през 2002 батът се пускаме в някакво диско. 800 кг на сувка, нами са приго криминалисти, в ними собствеността възраст. Аре, бе. Благодарим ти, Стиви. Thank you, my man. И последния, който трябва да излезе е MC под нивото. Добре дошъл, бро. Разбрах каква е схемата. Заповядай, прочети, помисли, кажи. Окей, темата на MC под нивото е изкуственият интелект превзема света, AI в музиката, работата, живота, навсекъде. Под нивото 60 секунди, Акаш е само ще ви помоля да живнем малко. Времето на MC под нивото започва да тече след 3, 2, 1. Няма да влизам с пак, че безчувствения текст. Какво ти кажа този тип изкуствен интелект? Говорим за работи и вече ми писна. Изкуственият интелект не може да замени артиста. И това са шибани истини. Говоря ли за работи, влизаме ли с припеви? Каквото и да говориме, изкарваме банкноти. Не смятам, че живот трябва да бачка с роботи. Не знам, всичко ни е един вид. Доста шит, не искам да съм като Уил Смит. Във филма аз съм робота, но нота по нота. Над интелекта гледам да работя. Каквото си го правя чисто от сърце. Изкуствен интелект, естествено, че няма го в мен. Ако говориме за работи, всичко от книги. Изкуствен интелект, шибани вериги. Засява нация и демокрация. Изкуствен интелект, мисля да сложа шпация. Тоест пространство и не е гениално. Изкуствен интелект ще ми направи докато вас. И това, дами и господа, беше едно показно как се прави истински фристайл по дадена тема. Моля да ви чуя, взем си под нивото. Благодарим ти, докато нашето жури реши